Едва ли някой може да обясни, що е то родина? Коя е онази невидима, неизказана сила, която дълбае душите ни, която ни прави ту неспокойни, тревожни, ту щастливи и горди, когато чуем «Мила родино, ти си земен рай». Едва ли някой може да обясни сълзите или смисъла на една въздишка, на вопъла, на естома по България. Има стойности и ценности в човешкия живот, пред които словото не е. Каквото и да кажем, все не е същото, все не е най-точното или изразителното. Що е то родина? Роден дом, късче небе, любим човек или шепа пръст, събрана в топлите ни длани, майчина ласка, хубава песен или магията на едно небе, което е тъй дълбоко, на звездите, които са тъй големи. Завладени от тези мисли, които се лутаха и блъскаха в нас, в нашите души, поехме по дългия път към Бесарабия, за да се докоснем до другата България, до онази държава на духа, която са изградили сънародниците ни преди близо 2 века под чуждото небе. Понесли тежкия кръст на откъсналия се от корена си човек, преди много години бягайки от зверствата на турския поробител, те са поели към неизвестното, за да съхранят себе си, рода си, кръвта си, българската челяд, семето българско. И така да ни дадат урок. Как се тачи корен, вяра, кръв, език, род и родина. Съдбата на беженеца е не по-малко трагична от тази на сънародника, останал в родната земя. Можем само да тънем в догадки за онази неизразима, пареща болка, която е накарала преселниците да изоставят домовете си, нивите си, добитъка си, църквите и да потърсят спасение далеч от родните земи. С ясното съзнание, че там, далеч от България, и небето не е същото, и звездите не са същите, и хлябът не е сладък. Какво ли е да оставиш завинаги гробовете на близките зад себе си, знаейки, че никога повече няма да се върнеш? Изворите, които така грижливо пазят потомците на първите преселници, говорят за едно. Бесарабските българи не са блудните чеда на България, тръгнали да дирят щастие по широкия свят. Те са прокълнатите синове и дъщери на родината, които след 2 века така и не намериха покой, защото разбраха, че няма нищо по-страшно от това да замениш Балкан с степ, да загубиш майка и родина, да бъдеш чужд сред чужди и да търсиш покой само на сън. Днешните българи не са по-малко българи от нас. Родени далече от земята на своите предци, те живеят с обърнат взор, душа и сърце на юг, към тихи и бели Дунав. България за тях е земен рай, земя, в която всичко е прекрасно, изобилно, плодородно. България за тях икона, пред която молитвено коленичат и благоговеят. Нашите съотечественици носят родината в сърцата й, виждат я в сънищата, мечтите си, пеят за нея, страдат по нея. България е техният най-светъл блям. От дълбините на сърцето иде словото на поета. Ти цяла си у мен в кръвта. Пил съм те с майчиното мляко. Родина, на света навеки с теб съм свързан, майко. Тези кадри проследяват срещите на нас, учителите и учениците от България, с нашите сънародници в Кишинев, Твърдица, Тараклия, селища, истински огнища на българското. Сега по-добре да замълчим.
А вие внимателно се взрете в очите и лицата на българите от другата България. Вслушайте се в тяхното слово. Позволете на сърцето и ума да ви води към тях. И ще усетите силата на несломимия им дух. Нравствената чистота и стоицизъм, с който отстояват далеч от родните земи българското. Тези хора ни предадоха истински урок по родолюбие. Усъмваме в Кишинев с души натежали от вълнение. Този град е дълбоко свързан с нашата история. Тук са пуснали корен първите бежански вълни. Макар и за кратко, в Кишинев живеят и работят Христо Ботев, Георги Раковски, Райчо Николов. В този град е поставено и началото на българското опълчение. В чест на великите българи, нашите сънародници тук са издигнали паметник на Христо Ботев, поставили са из града мемориални плочи, дали са на някои улици наши имена, като Българская, Христо Ботев. Тук действат български културни дружества, българска библиотека, българско училище. Волята с духовни дела да се компенсира изгубената родина е завидна. Теоретичният лицей Васил Левски ни посреща с надпис на майчин език. Добре дошли! Тук цари радостно оживление. По всичко личи, че ни чакат нас, гостите от майката, прародина. С любопитство поглъщаме всеки детайл от това първо докосване до българското. Търсим в личицата на децата познати български черти. Разменяме думи за поздрав, оставяме дарения, влизаме в класната им стая, редим заедно стихове на гениалния български поет. Онемяваме, когато виждаме как детските устни нареждат отначало плахо, а след това и по-смело: настане вечер, месец изгрее. В детските очи съзираме онзи особен блясък на докосналия се до таинството на българщината. Зад друга врата бесарабските българчета четат братчетата на Гаврош. Зад трета анализират богатството и дълбочината на емигрантската поезия. Тук усещането за българско възраждане е пълно. От стените ни гледат портретите на Ботев, Вазов, Каравелов, на наши държавници, царе. Прекланяме глави пред надписите с думи на Вазов за красотата на родната реч, която тук, далеч от България, сякаш отново преоткриваме. Директорът на училището, господин Васил Стоянов, е нашият любезен домакин. 6-годишни деца тук обучават една година и започваме с подготовка на българския език и държавния език, молдовския език, така че казват и румънски започваме. Първата година подготвителен клас ще има възможност да влезем в този клас, който има желание да види тези деца, 6-годишни възраст, и на базата на този клас е набиране първи клас. И плюс още допълнително, който ще дойде от страни от различни места. Началният курс от първи до четвърти клас. Имаме такива деца по един клас в паралелката. Учителите, които работят там, владеят свободно български език, те са българи от Молдова или пък даже учили в България. Например, две учителки завършили в България, едната е Климент Охридски София, втората е Шумен Костин Преслав. Да. Тъй, че българският език като език за обучение, а не просто като учебен предмет, важи в началния курс. Той върви с 6-7 часа седмично. И да кажем 7 първия клас, след това 6 на други курсове. И на други предмети се заделя също доста внимание. Имаме там учебен план. Те го продават и на български език, където и на руски. Има румънски, има английски. Румънския започва от първия клас, а пък английския от втория клас. Но разбира се и руски. Вече 4 езика те навлизат още от самото начало на обучението. 4 езика тук се изучават. И това е положението, в което се намират нашите сънародници тук. Трябва да се знае родния език. Руски език той за много стана като втори роден за тези много години. А пък държавният той навлиза се по-широко и дълбоко, разбира се, и без него не може.
но пък вратите към Европа вървете чрез английски език. Това е наш единствен чужд език. От 5 клас до 9 клас, това се казва на гимназиален курс. Малко се разминавам в термините, терминологията, но от 5 до 9 е гимназиален курс. След който от 9 клас получават децата документ. За първ път в своя живот, като казваме основно образование. Основно образование, след 9 клас получават документ. Се казва сертификат за гимназиално образование. Държат се изпити, 4 изпита в 9 клас, приключва гимназиален курс и децата кандидатстват чрез конкурс в следващия етап, като казва в България гимназиален, пък при нас лицейски. Това е 10, 11, 12 клас. И 3 години лицейско образование, това е доброволно, това е пожелание, тъй като в Молдова законодателство позволява задължително децата да се обучават 9 години. До 16 години. След това законът позволява и да отидат на различни направления, може би даже и да работят, ако има 16 години, това си е въпрос. Но не е задължено. Главното 9-класните се получат образование. Това е крачка назад, сериозна крачка по отношение по това време, като вие помните, беше закон за всеобщо средно образование. Но това е реалията. Лицейските класове държат 2 сесии, зимна и лятна, 4-5 изпита или да кажем 4-5 контролни такива тестови задания се казват пред новата година и в края на учебната година. Сега сме в навечерието на лятната сесия за лицеистите. Има разписание там по виси. Значи в ближайшите дни, май месец, тестови задания за лицейския курс. А 12-класниците приключват през летния период с изпити на бакалавър. Доказва България матура. Нали? Нещо подобно. Значи 6 изпита излизат на матурата на края на учебния процес. И то 5 изпита задължителни, 1 по избор. Това е демокрация. Ну а самое главное, наверное, индивидуальная черта или отличительная черта наших детей, наших родителей, это доброжелательность, с которой они принимают наших гостей и детей, и различных представителей каких-то общественных организаций. Так что очень бы хотелось, чтобы сегодня вы почувствовали это тепло, эту доброжелательность, с которой встречает вас и администрация в лице нашего директора, и дети, и преподаватели. Это, наверное, война, но мы справляем с ней. У нас много часов, 8, смотрели много документов, и в основном болгарский язык, украинский язык, русский язык, и за вас получавам 8 часов. Знаете, с нашите ученици, с начина, по който ние работим, той е безспорно много по-различен, отколкото този в България. И темата, на която сме посветили този урок, също е много по-различна, но пък за това се надявам, че на вас ще ви бъде много интересна. Или поне, ако не е много, то интересна. Към съвременна българска литература, към която се приближаваме все повече и повече, се отнася и съвременната българска. Где е дядо ми със своето време? Где коравите му жили спят? Странджа, странджа, с кръв и мъст люляна. Не съзряло дядо ми? Кажи. Той навярно някъде те дява. Той под пръста ми каменно тежи. И попитах Добруджа с тревога: моят дядо, ти дали видя? Отговоря с гласовете бодро. Шепотът му още спи в пръста. Вие, родопи, величави, древни, помните ли дядовия смях? А горите склони изранени, криехме го в своя гъст шумак. И попитах манастира Рилски: дядо ми, не е ли в теб вграден, в твоите стени, колони види? Помня, мъката разправяше на мен. Тунджа, Тунджа, моят дядо, где е? С камък ли на дъното мълчи? А вълните, сякаш че одели, пиеше ме в своите очи. Шипка, Шипка, ти наверно помниш, где загина дядо
Колко братя тук земята стопли, с дядове ти се сухрил глав. И попитах най-накрай България, где почива дядо ми сега? Дядо ти, хайдутинът, прастария, той подпира моята снага. И те така на хода, вие видяхте и български лицей с барелиефа на Василевски. Знамето на Молдова, знамето на България. Тази икона го подари господин Калкин, преди година идваше тук пред нас в Кишинев и посети училището. Ето за документи, списъци, протоколи, тези статии на първата статия, тук документи. Тогава беше президента Снегур, президент на Молдова, на откриването. Това е неговата реч на български език. Това е състава на 5 колектива на децата. 148 деца започнали, когато първата година, сега сме на около 300. И тук движение за, когато искаме, това е документ за това, че може да носим името Левски като училище. И тъй нататък и втората летопис, даже сега тук с години пак тя върви. Ето, например, къде сме ходили ние, нали, даже може да ви покажа, българите в Молдова практикуват роден език в Бургас. Жасен Златаров. 2 години последни нашите деца ходиха на лингвистична практика и сме ходили и тук списъка на децата, които са ходили. Тоест всичко, което списъка на выпуска, пак на състава на педагогическия колектив и те нататък изправен. И тогава имаме знание, което фактически ударено от спонсори, изработено по нашия проект, по наши модели, нашия конкурс на емблеми, там поправили долу. И там са селата на българите в Украина, Одеска област, основно къде живеят българите, българските села, тук за Запорожието на Украината и тук в Молдова нашите българските села са представени на тези карти. Да, е ясно, българите по света и за Левски. Нашия патрон занимава най-централното място и да поставя в музея. За любовта към род, език и вяра, за дружески подадена ръка, за помощта ви от сърце без мяра, сърдечно и преносни. Отново се връщаме в тържествената зала на лицея, за да се запознаем с господин Иван Забунов, председател на Българското общество Възраждане, с господин Валентин Кунев, председател на Българската община, с господин Симеон Желяпов, заместник-председател на същата община. Присъстваме на подписване на договор за дългосрочно културно и просветно сътрудничество. Официалните лица от Република Молдова положиха подписите си. От страна на община Поморие
Документът бе подписан от госпожа Кристина Цветкова, старши експерт към дирекция Образование, култура и вероизповедание, и господин Иван Теникеджиев, директор на Средно общообразователно училище Иван Вазов, Поморие. Не само нашите сънародници, потомци. Бях толкова посрещани и достоприемството, мога да кажа, че срещнахме едни много приятели. Така че ще връщам към вас, като приятели, от името на цялата наша група, за да изразя моето и говорим и тяхното възхищение на това, което видяхте, за това, което правите за българщината и българския дух. Наистина се разлежава за пътуваме по много километри, за да видим как на вашите ученици и на вашите учители и на вас самите това памъчи на българския светилник, който толкова много не рисува в майка България. И се надявам, че всеки от нас ще отнесе това памъчи от дома, за да продължи българското, бих казал, възкресение на бъдеще. Искам да кажа още нещо, че поне стана дума за вашето училище и ние получихме много голяма информация, подобна информация. Преди 4 години чествахме 120 годишнина на нашето училище. И имаме един исторически филм за историята, който ще оставя на нашия директор, за да може да се покаже и на учениците, и на българското, но ще стане ясно какво сте постигнали ние. Имаме също и един бележник за директора, да напомня за нашето посещение, с този билет, който ще оставим за вас и за учениците. Това е сега от мен. Благодаря за вниманието. Да ви благодаря, да ви поздравя за това, че съхранявате далеч българския дух, за това, че тук се пеят или български песни, учите децата в красиво българско училище. Ние се гордеем с вас. Бъдете живи и здрави. Носим ви тези скромни дарове от Поморие. Носим учебници, учебни помагала за децата от втори и четвърти клас. Поздрави от нашето издателство Просвета. То ще направи всичко, каквото е необходимо за вас. Ще изпълним вашите желания за нови учебни помагала, да се години. Имате такова желание. Заповядайте. Разделяме се с училището, в което духът е богат. Тук мило и драго дават за българска книга, за български учител, за българско слово. Тук ревностно се съхранява всичко родно, за да не погине българщината. Разбираме, че сме щастливци. Истински късмет е, че нашето пребиваване в Молдова съвпада с 130 годишнината от обявяването на манифеста, с който Александър II обявява началото на руско-турската война. Полагаме цветя и венци пред паметника на българските опълченци Кишинев и се замисляме за онези, другите, неръкотворни венци, с които опълченците венчаха България. Иван Забунов с вълнение разказва за паметните събития. За спомен да имате тази фотография, която точно вчера беше 130 години от този парад на Скаково поле. Тук се казало село Ришкановка, сега е микрорайон Ришкановка и тук е Скаково поле, което е бега, конски бега, нали знаете, скачки на български качки, състезания, да. И това сега в Молдова изобщо има няколко места, които мисля аз, че за всеки един българин трябва да бъдат свети места. Но най-свято място, разбира се, че това е това. Защото когато ние говорим, че 3 март е край на Великата героична епопея, ние трябва да забравим, че 12 април 1877 година беше началото на тази епопея. Ние няма да затруднявам с много исторически дати, но разберете, че искам толкова много да ви кажа хубаво за това да се спомните и да ви съжалеете, но все пак просто времето е голям фактор и възможно. Знаете, че българите от преселването много имало руско-турски войни и българите не били странични наблюдатели на събитията, които оставили България,
а са активно участвали в това движение за освобождение. Те имали в четите на Христо Ботев и на други четници, имало българи от Бесарабия. Българите в Бесарабия внесли огромен принос за подготовка на въоръжение различни акции. Но най-голямо и активно движение, това беше било свързано с събитията на Балканите в средата на 70-те години, вече по-миналия век. Не знаете, въстанието в Босна, Херцеговина, след това героичното априлско въстание в България, неговото зверско послушаване на въстанията, огромни невинни жертви, цяла Европа просто е възмутена, всички народи, особено в Русия, цялата общественост руска, отблъсквала и правителството и царя да почне война срещу Турция, защото тогава войната се водила като за спасение на единоверци, братя наши и единопланетници. Но всички тия събития, разбира се, най-големите събития се разкриват в Кишинев, когато на 12 април 1877 година бил в събора, Централния събор, зачетен манифест едновременно и в Исаакиевски събор в Петербург и тук в Централния катедралния събор в Кишинев бил зачетен манифест за обявяване на руско-турската война и след това парад на войските тук на Скаково поле, където след парада войските тръгват за фронта, а българските опълченци, първите дружини на българските опълченци, които започват да се формират примерно за 2 месеца, март и април 1877 година, остават още малко на военна подготовка, а след това за Полиш и след това на Дунав и воевете в Стара Загора, Шипка, героична Шипка, както знаете в Шейново, те заедно с Русата армия участват, и стане истински герои. Това място е уникално, защото той е любимо място едно време на самите кишиневци. Тук самата стена, това е единствено в света паметник на българските опълченци. Никъде в света няма такъв паметник. Но е интересно, че самия площад носи името на българските опълченци. И той остана като... За съжаление, ние също преживяваме и на един период на неразбери и така извънредно увлечение с демокрация и пазарна икономика и един от най-красивите кинотеатри на Кишинев, който се казваше Шипка, сега е молитвен дом, не знае на Едикър си, да не казвам сега, но това е за ранените войници, които идвали от театъра на войната и след това на лечение бил построен до това време инвалиден дом за инвалиди, но специално за участие, в памет на тяхното участие е построена така малък тук един параклис, часовня на руски език, който сега и действаше църква дълго време. Обърнете към нас малко. Секунда само. В параклиса до паметника палим свещици за вечна памет и признателност към онези, които пред цяла Вселена се издигнаха до онази духовна висота, където смъртта и безсмъртието си подават ръка, за да увенчаят избранниците на човешкия род. Песента се ражда спонтанно, без уговорки,
без знаци, направо от душата. Вече сме в Българската библиотека Христо Ботев, открита на 3 март 1992 година. Тук като скъпи реликви се пазят българските книги, вестници, списания, документи. Организират се вечеринки, срещи с бесарабски творци. Нашите сънародници ни очакват със сладкиши и песни. Музикалният ансамбъл носи името Въгленче, като онова малко въгленче, което поддържа огъня на любовта към България, обяснява художествената ръководителка. Отблагодаряваме се за топлия прием и ние, с книги и техника, и с прекрасното изпълнение на поморийското трио Херовим. Нощи се денки кладохме, нощи се денки кладохме, плевни горами го зърни го натъчи го маривайога, плевни горами го зърни го натъчи го маривайога. Дойде ни момче, овче,
леко подкръпнати поповика, леко подкръпнати поповика, я излез, млада невясто, я излез, млада невясто, радости нося, радост голяма, радост голяма, радости нося, радост голяма, я излез, млада невясто, радост. Потегляме към друго огнище на българщината – Твърдица. Това се оцени, очарова и пленява от пръв поглед. След еднообразните степни пейзажи попадаме сякаш като с вълшебна пръчица у дома. Бяло веросаните къщи с замислени стрехи, с красиво подредените дворчета, с любов засадените цветя, показват и тук неповторимия усет на българката за красиво. 8000-ното село е населено само с наши сънародници. И тук срещаме паметник, този път на Левски. В училището цари радостно оживление. Директорката и педагогическия колектив ни приемат изключително радушно. Споделят кога за последно са били в България, как са изпроводили децата си да учат там, отвъд, как преподават българското АБ, как съхраняват традициите, нравите си, културата, езика си. Тук не само се изучава ревностно българската литература и история, но се събират и пари от оскъдните заплати, за да се построи музей, в който се съхраняват вещите, носиите на първите преселници, украшения, предмети от бита. Тук са и портретите на бесарабските българи от селото, герои от световните войни, герои и на социалистическия труд. В сградата на музея се намира и българския музикален колеж, в който се изучават автентични български хора и танци. В лицея не крием възхитата си от красиво и грижливо изписаните и изрисуваните табла по стените, от българските като във всяка класна стая. В физкултурния салон ни посрещат с литературно-музикална програма. С вълнение бесарабските българчета разказват за историята на своето село Твърдица. Редят стихове, посветени на България, която никога не са виждали. Запяват хубава си моя горо, както се пее химн. Пеят за България, милеят за България, жадуват да я видят. Едно детенце споделя, че това е най-съкровената му мечта. Очите ни се пълнят със сълзи. Та те са по-българи от нас, си шепнем ние. Тези хора носят родината в сърцето. Българин да се наричам първа радост е за мене тук не е клише, а изстрадана гордост, чест и достоинство. 1829 година Сливенската Твърдица изкарва 3 каравана с преселници. Ние сме българи преселници. Нашата прародина е далеч, но ние нито на един миг не забравяме за България. За нашите предци, живеещи един тежък живот под робството. И тук, далеч от прародината си, ние запазихме своите традиции, обичаи, своя си род и език. Много бесарабски поети посветили прекрасни стихове за България. Те са бесарабски българи Петър Бурлак-Балканов, Георги Барбаров, Таня Танасева и Нико Стоянов и много други. Сега ще ви разкажа стихът на Нико Стоянов «Моят род». Бит може прототел отдавна и оня лет, и оня ден, когато прадедо ми бавно повдигна своя бял стен, когато тръгна заскребуца през буците от ред на ред, с дичица пълната каруца, печална песен, дълъг път. Проклел бих неговото име, ако бях днес уверен аз, че щеше инак да не има, да мога да говоря с вас. Напуснал свитните Балкани, не за да търси лек живот, а българин да си остане.
и да опази своя род. Today
Срещата с учениците и учителите в Твърдица се превръща в истински празник. Във вихрено хоро сплитаме ръце всички, гости и домакини, до един всички с българска кръв. С неповторимия език на танца изразяваме възхитата си от духовната сила на нашите сънародници, от способността им да съградят една малка България под чуждото небе. Деца са омъжали за нашите мъжи. Така. Ама те, ако се запознаете сега с директорката на колежа, тя е молдовка, но тя говори перфектно по български. Запознахте с Алла Викторовна? Алла Викторовна. На колежа там. Български музикален колеж тук имаме. На Ону и Крило на двореца. Нашето село е образувано 1830 година по времето на Руска-турската война 1828-29 години, така нареченото второто масово преселване на българите от пределите на Турската империя в пределите на Русийската империя. Българите у нас ги приемал изтъкнат държавен и военен деец на Русийската империя, генерал от инфантерия Иван Никитич Инзов. Той е бил председател на попечителния комитет на колонистите юга на Русия. Много е направил за българите и като е починал 1845 година, той е бил погребан в Одеса с почестите на негова ранг. И българите, като узнали тази печална скръб, обратили се към императора на Русия Николай I да прахът му да се пренесе в град Болград, българския център на българите. И в 1847 година Николай I дал разрешение и от всяко едно българско село по 10 мъжи отишли в Одеса и гробът с прахът на Инзов го носили на рамената си от Одеса до Болград, на 290 км. Само нощно време го слагали на лафета, на орудиен лафет, а през деня го носили на рамената. Болград, като пристигнали Болград, за 300 метра до църквата на Свети Митрофан, дето са покоят и днес покой прахът на генерал Инзов, го носили по колена. Той голямо уважение, защото той много направил за българите. Българите тук в Молдова и на Украина, тогава по него време беше едно, му викали баща Иван или дядо Иван. У всяка една къща си имал портрет на генерал Инзов. За съжаление, в румънското време от 1918 и 1940 година и първите години на съветското време, хората, но в съветското време ги беше и страх да държат царски генерал портрет и можеше да имат неприятности. А в румънското време ги заставлявали, като намерят в някой дом портрет на Инзов, 25 тоеги по Волгас. Така било. Дума българска не можела да се чува в румънското време. Но ние вече сме 177 години тук, но съхранили сме езика, обредите, обичаите и всичкото. Ние сме българи. И мисля, че сме истински българи, макар че не можем да говорим на български език в литературата. То не е нашата беда, т.е. не е нашата вина, ами нашата беда. Аз изписах 15 вестника от България списания, но за съжаление вече 17 години не мога да изпиша нито един. Те ни получават тук през... Аз дърка да изпиша един вестник, аз пенсията ми няма да стигне месечно. Сина ми в България вече 17 години там живее, като си идва до ни сами, по 20, 30, 40, 50 вестника, дето там ги изписва, че ми ги носим на мене да ги читам. Тази карта
изселническия път. Аз съм ходил в Шуменско най-малко 6-7 пъти и съм ходил из всичките села. И в село Никола Козлево, в горското стопанство намерихме турска карта, където е показана е този изселническия път. На нея пише Гьоч и Олу. Но ние не знаем нашите твърдичени по кой път са вървели. За това са и трите пътя показани тук. Тук е написано през кои села вървели, где са ги снабдявали руските войски с храна, вода и фураж за добитъка. 1829 година през август месец от Твърдица, Сливенска, тръгнали 3 кервана към Русия. Първият керван го се провождал воевода Георги Генчо Къргов. Той с неговата чета охранявал първия керван, втория го съпровождал поп Паскал и третия Стайко Калинков. Тях ги пазили казаци и руски кавалеристи, улани. Първото виждане как тук правили землянка на 5 метра дълбочина, без жам, затопло. Тук нямало дърва, той било полупустиня и на време тук са си пасли конете татарите. И за това тъй път, тогава къде къщата квас. За съжаление, тя беше до 1990 година на място. Още молях да я оставят, да я отремонтират, да се остане като памет. Защото тя е една от първите. Но за съжаление снега я. И тогава били таки с къщички, таки стари. И сега виждате, дали като влязат в село, какви са къщата в село Твърдица. Той е намерено на землищата на село Твърдица. Той е татарско всичко. Има его наконечник на копия. И тези неща също са намерени. Разкопки правихме, копахме, значи първият директор на музея Валентин Маев и деца, ученици от училището и наш съселянин, доктор на историческите науки, професор Бърня Павел Петрович. Но дето беше по-ценно, те го взеха в академията, в музея. На нас остая по-така седят ние. Нали? Разбира се, че там по-трябва да е в музея. Тук имаме курган в село. По-български не знам. Могила. Не те казвам могила, там чисто не знам. И правихме, скривавахме, намерихме се тези неща там. И долното погребване не го открихме, защото стана много скъпо. Кооператива не може да издържи, да го отворим. Ама всичкото, което археолозите предполагат, че е най-скъпото там, долу. Това е носи и украси женски, донесени са от България. Папки колани, първия колан, третия и петия са истински български. Първият даже и правен в България, донесени от там. Втория и четвъртия имат вече и молдавски елементи. Вижда се, че има молдавски елементи. Но и също и от България донесено. Той нещо, как се каза? На много съм питал, никой не... Шамир. Не. Ето се слага горе. Не, папките са на кръста. Ви за колана ли говорите? Не, горе за това. За кои нещо. Много съм питал от България как му се вика и никой не може да ми каже. Как се казва по български? Не е на косата, на косата е косичник. Его на косата. Косичник. Косичник. А това е. Аз питам за той нещо. У нас на сговора, но как засевки ли, как се казва по ваши, бъдещата свикърва закача на бъдещата си снаха, той на главата. И тя е задължена от другата сутрина да го носи на главата
до деца мини сватбата още, до короче говоря, когато се начеват великите пости. И слага се той на главата, като другите ергени да знаят, че тя е вече сгодена и нямат работа там. Българското опълчение. Столетов е командир, Гурко е командир на първия, на предния отряд. Опълченията влизало в отреда на Гурко. При Стара Загора получило бойно кръщение. Там загинал подполковник Калитин, командир на третата дружина. Там Николай Павлов Рагалев получил първия кръст, втория го получил под шейно. Българското опълчение влизало в 8-я корпус на генерал Радецки. Под шейно българското опълчение било влизало в отреда на генерал Скобелев. Така. Искам да обратя внимание на тази карта. Тази карта миналата година бих в България и ми я подари един мъж от село Стан, Милко Минков. Тя е правена в 1878 година, така наречената Сан-Стефанска България. Тя е Сан-Стефанска, по мирния Сан-Стефанския договор направена, още като не беше изрязана България. Така, нали, Разделяме се с твърдица. Колегите ни изпращат с думите «Елате, пак». Следващата ни спирка е град Тараклия. Тук посещаваме Българския университет. Заместник-ректорът приема нашите дарения и ни развежда гостоприемно и със залите на учебното заведение. В актовата зала спонтанно запяваме всички «Хубава си, моя горо». А това е единственото българско читалище тук. Попадаме на репетиция на Златния Орфей. Не, няма грешка. У нас Златния Орфей отдавна е романтично минало. Казват, няма пари. А тук конкурсът е жив. И не защото бесарабските българи имат пари, а защото носят в сърцата си волята и безкорисната обич към българската песен. Нашето кратко пътуване в Молдова е към своя край. Поемаме обратния път към България. Отнасяме със себе си една истина. Толкова простичка и толкова зрима. България не се измерва със своите политически граници. Тя е там, където са чедата й, където я мислят, обичат, търсят, където мълвят със трепет и молитва святото й име. За духовния подвиг, за стоицизма и мъжеството, за урока как се брани и милее за род, вяра, кръв и родина, поклон, братя и сестри от Бесарабия и на многая лета. Благоденственное мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу, и сохрани его